Здравейте! Вие сте с единственото по рода си телевизионно предаване в целия български ефир, посветено на бременността, раждането, здравето и отглеждането на бебета. Аз съм Мария Цветкова. Днес в Виберон ще си говорим за имунизациите в детската възраст. Гост в телевизия СКАТ е доктор Надежда Иванова, специалист по детски болести. Здравейте! Здравейте! Нека да започнем оттам. Каква е ролята на ваксините? Ролята на ваксините е да предпази децата от тежки инфекциозни заболявания, техните усложнения и последици в дългосрочен план, да подобри качеството на живот на децата и да даде спокойствие на семейството и на обществото. Кои са задължителните имунизации, които се правят в ранната детска възраст от раждането на детето до 2 годинки? Задължителните имунизации, които се правят, са срещу туберкулоза, детски паралич, дифтерия, тетанус и коклюш, морбили, паротит, рубеола и хепатит тип Б. В кой период се правят отделните ваксини? Какви са изискванията, за да се сложат тези ваксини? Още с раждането на детето в родилния дом му се поставя ваксина срещу хепатит тип Б и ваксина срещу туберкулоза. Ако може да ги изброиме по съответните възрасти, може би така би било най-информативно. Да, след малко ще видим на екрана и задължителния имунизационен календар за нашата страна. 1 месец след поставянето на първата ваксина срещу хепатит тип Б, тя се повтаря, значи детето е с навършена едномесечна вече възраст. От втория навършен месец започват ваксините срещу детски паралич и дифтерия, тетанус и коклюш. Те се поставят заедно, тъй като са съвместими и се повтарят в рамките на 3-я и 4-я месец. В 6-я месец се поставя третата ваксина срещу хепатит тип Б. Между 7-я и 10-я месец се проверява наличието на имунитет срещу туберкулоза чрез реакцията на пробата МАНТО. При положение, че детето няма белег на лявото си рамо от имунизацията БЦЖ, се прави реакцията МАНТО, след което ако тя е отрицателна, т.е. детето няма имунитет изграден срещу туберкулоза, се поставя отново противотуберкулозна ваксина. От едногодишно и 1-месечна възраст се поставя комбинираната тройна ваксина срещу морбили, паротит и рубеола. Това са трите шарки, които са характерни за детския период и обикновено се прекарват доста тежко при невакцинирани деца. От година и 2-месечна възраст се поставя 4-тия прием срещу детски паралич, а 1 година след третата ваксина срещу дифтерия, тетанус и коклюш на месечните възрасти се поставя и 4-та ваксина срещу тях. Между година и 10 месеца и 2 години се поставя 5-тия прием срещу детски паралич, с което се счита, че първия вакцинален цикъл е приключил. Къде се поставят съответните ваксини? Ваксината срещу туберкулоза се поставя вътрекожно винаги на лявото рамо. Ваксината срещу хепатит тип Б се поставя в средната част на бедрото на бебето. Ваксината срещу детски паралич се приема през устата под формата на 2 капки разтвор, а ваксината срещу морбили, паротит и рубеола се поставя в горната част на рамото. Ваксината срещу дифтерия, тетанус и коклюш се поставя подкожно под раменната кост, плешката на гръбната част на бебето. Обикновено тя се комбинира с капките детски паралич, тъй като двете ваксини детски паралич и срещу дифтерия, тетанус и коклюш са напълно съвместими. Какви са условията, при които се поставят ваксините на детето? Знаем, че основно изискване е детето да е здраво. Разбира се, задължително е преди всяка ваксина да се направи обстоен клиничен преглед на детето, да се попита дали има отклонения в неговия режим на живот, начин на сън, хранене и редовни игри, както и да се осведоми педиатъра за наличието на болни членове в семейството и прекарани заболявания в последните 3-4 седмици от самото бебе. Ако детето е болно, в какъв период могат да се отложат във времето имунизациите и реимунизациите? Принципно имунизационния календар и имунизационните схеми предвиждат минимални интервали между отделните приеми ваксини. Счита се, че може да се отлага едно вакциниране и ревакциниране в рамките на 2-3 месеца от минималния допустим интервал. Т.е. докато детето вече се уверим, че е напълно здраво и се е възстановило след своето заболяване.
Какви мерки трябва да вземат родителите след поставяне на ваксина? Знаем, че някои деца вдигат температура, други не. По принцип е много важно да са информирани родителите какво очакваме от ваксината преди да я поставим и какво би се случило след нейното поставяне. Принципно ваксините са с добра поносимост, тъй като те са съвременни формули, направени по съвременни технологии. Реакциите след вакцинирането са описани и нормалните такива могат да бъдат местни на мястото на поставяне на ваксината и общи, като местните са отток, зачервяване, лека болезненост на мястото на прилагане на ваксината, които отшумяват без лечение след ден-два. И общите могат да бъдат също покачване на температурата, общо на разположение, които също отшумяват в рамките на 2-3 дни. Затова родителите трябва да бъдат предупредени за очакваемите странични реакции, за да могат да не се тревожат и реагират своевременно. Единствено при покачване на температурата след ваксина може да се даде парацетамолов сироп или нурофен. Нормалните средства, които се употребяват при децата при повишена температура. Да, противотемпературни средства. Трябва ли да се пази местото да не се намокри, т.е. детето да не се къпи в деня, в който е ваксината, да се правят някакви компресчета? Това единствено се препоръчва при поставяне на дифтерия, тетанус и коклюш, комбинираната ваксина. Обикновено на мястото се поставя и компрес, противовъзпалителен компрес, който стои 48 часа. Кои са най-честите въпроси, които ви задават майките във връзка с вакцинациите, идвайки във вашия кабинет? Въпросите, които най-често ги вълнуват е дали не би се увредило детето трайно след поставянето на съответната имунизация и какво би се случило, ако ние не осъществим тази имунизация, ако тя не се направи. И всъщност какво би се случило, ако детето не е вакцинирано? По принцип, това е неприятно състояние, тъй като то остава единственото в една имунизирана популация. Тъй като в обществото циркулират непрекъснато вирусите и бактериите на съответните инфекциозни заболявания, срещу които се правят ваксините, то е много уязвимо към тях и съответно ще се разболее. Какво е вашето мнение за задължителните ваксини, които се поставят в ранната детска възраст? Мисля, че са полезни, тъй като осигуряват някаква защита срещу известните вируси и болести, така че мисля, че е едно полезно начинание. Според мен няма какво да се коментира въпроса. Абсолютно задължителни са. Мисля, че трябва да ги има. Значи, аз имам двама големи сина, които на времето бяха вакцинирани и нямал съм никакви проблеми. След това по-малкият ми син не беше вакциниран. Нали, отмениха ги и ето, че някои стари болести сега се връщат. И той няма такава вакцинация. Например, едвешарка, имаше, мисля, скоро някакви случаи в света. И така, че мисля, че трябва да ги има тези вакцини, защото не се знае откъде ще изкочи някоя болест, която мислим, че вече е ликвидирана. Добре е да се слагат, защото ги предпазват от много болести и би трябвало да се поставят. Ваксините, които са до 2 години, задължителните ваксини, съм ги слагала аз и смятам, че те трябва да се слагат. Мисля, че е положително. След като така са преценили специалистите, ние изцяло се доверяваме на нашата лекарка и нямаме нищо против да ни боцкат. Имали ли сте някога притеснение и въобще дилема дали да слагате ваксина на детето си или не? Лично аз не. Винаги, когато е трябвало да бъде вакцинирано, е правена тази вакцинация, така че не е стоял този въпрос пред мен.
някакви притеснения, свързани с имунизациите? Да, за някои имам. И примерно тези, които са в по-голяма възраст, вече към 6-7 годинки, които се слагат, съм двоумъсен, нали? Но просто чакам да дойде периода, когато трябва да го мисля повече този въпрос. За задължителните не, нямам притеснение. Просто те са от години се слагат но новите ваксини, които се поставят, са малко под съмнение за тях. А кои са най-честите ви притеснения, свързани с ваксините? Най-малкото е, когато нещо се подуе, някаква такава реакция. Нищо повече. Но не сме имали проблеми. Притеснения? Никакви нямам притеснения. Единствено се притеснявам дали няма да има някаква странична реакция. Тя обикновено е температура, която минава бързо. В смисъл, нищо страшно. Когато се поставят, когато не се поставят правилно, когато е болно или кашля или нещо друго да има температура, тогава сме притеснени. Нали, те лекарите спазват това нещо, но някой път може да ни улучат. По принцип винаги го преглеждат. Никога не е било да не бъде прегледано детето, преслушано, гърло, всичко да бъде прегледано, което мен ме успокоява, защото все пак е много важно детето да не се разболе, да е болно от нещо и да му се бие ваксина. Винаги се изчаква, ако има някакъв проблем с имунизация и реимунизация. Дори съм убила ваксини, които не са задължителни, са по желание, нали, менингитната. А вашето детенце е вакцинирано ли е ли вашето внуче? Всичко, внучето ми, всичко му е сложено, дори и менингитна ваксина също сме му сложили по желание. Много се чудиме, например, на тази за менингита, дали да я слагаме или не. Много противоречиви мнения казват едни специалисти, да, други не. И просто още се чуда, имаме време явно, но предполагам, че ще я сложим и нея. Кои са най-честите въпроси, които задавате, когато слагат ваксина на детето ви? За страничните реакции, разбира се. Дали ще дигне температура, евентуален обрив или нещо такова. Но и без да задавам въпроси, те ми казват какво да очаквам. Точно против какво е тази имунизация? Има ли някакви странични ефекти? Не, общо това. Какви са страничните ефекти, колко време действа тази вакцинация? И тези неща. Например, какво трябва да се храни или пък ако се получи някакво усложнение, какво трябва да се прави. Това е най-обикновеното, което трябва да се попита най-напред. По принцип, аз лично това съм го оставила на педиатърката, но въпроси някакви за самата ваксина, каква е по производство, каква е, че нещо специално за самата ваксина, за какво заболяване. Въпросите са това, които съм задавала и евентуално какъв ефект може да има след поставянето на самата ваксина. Обикновено въпросите са ми за след това как ще реагира детето и какво мога да му дам евентуално. Иначе не, друго не. Честно казано, притесняваш се в момента, нали, в деня, в който е направена ваксината, но иначе не съм се притеснявала, защото съм разчитала на лекарите в общи линии. Надявам се, че те наистина се грижат за децата. Това, което най-много притеснява родителите е когато е време да се сложи ваксина на тяхното дете, да не би да се увреди по някакъв начин на детето им. Какви всъщност са рисковете и в кои случаи има риск? Наистина много се изспекулира с тази тема.
Да, наистина аз благодаря за този въпрос, тъй като противопоказанията за поставяне на определени ваксини в техния дългосрочен план са много ограничени. Значи, счита се, че ваксини не бива да се поставят на деца, които са с увреждане на имунната система. Било то тежко генетично увреждане, получено още преди раждането на детето, било придобито и с някои специфични заболявания на централната нервна система. Във всички останали случаи би могло да се поставят съответните ваксини. Много се преекспонира темата за увреждането на деца от ваксини. По принцип, българската и световна практика показва, че такива тежки увреждания настъпват по изключение и то предимно от така изброени деца, родени с генетични нарушения в имунитета или тежки придобити генетични и други увреждания в имунитета след това. Ако детето има само хрема, не кашля, няма температура, не е в момента болно, но това е неразположението, наличие на хрема, в такива случаи поставя ли се ваксина и би ли могло при някакво такова неразположение на детето да се получи, не дай се Боже, някакво увреждане при поставяне на имунизация? По принцип, такова увреждане не може да се очаква. Отново повтарям, че най-добрият вариант за избиране момента на вакцинацията е детето да е съвсем здраво. При положение, че няма епидемиологична ситуация в момента и не се налага бързане с вакцинирането, е уместно да се изчака преминаването на хремата, температурата, кашлицата и тогава да се направи имунизацията. Общо взето това е практиката на българските педиатри, въпреки че в Европа и други континенти тези условия не предполагат въздържане от вакцинация. Кои са ваксините, които не влизат в задължителния имунизационен календар за нашата страна, а вие препоръчвате на родителите да си ги поставят на своите деца? По принцип би било хубаво след определена възраст при децата да се постави ваксина срещу хепатит тип А. Това е хепатитът, който не се пренася чрез манипулации, а се заразява човек в обществото. Особено при така създадените ситуации в момента в България с наводненията и последиците от тях. Също така е хубаво да се постави и противогрипна ваксина след съответната детска възраст, която е навършена. По принцип, кърмачета не е уместно да се вакцинират срещу грип. Може би трябва да бъде навършена 2-3 годишна възраст и така е по-добре. Но това е една от най-добрите препоръчителни имунизации, които се слагат ежегодно в есенния период. Препоръчително е и тинейджери, които не са вакцинирани срещу хепатит Б, да го направят, тъй като те вече водят активен социален живот и би било добре да са профилактирани. Хепатит Б, ваксината против хепатит Б всъщност се поставя от 1992 година. Да, точно така. Тоест децата, родени преди това, не са имунизирани. Именно точно тези, които са в тинейджърска възраст. Какво е вашето мнение за противоменингитната ваксина? Наблюдавайки в продължение на 18 годишната ми педиатрична практика епидемиологичната ситуация в България, може да се каже, че противоменингитната ваксина общо взето служи за презастраховане и спокойствие на родителите, отколкото наистина за превенция на детето, тъй като в България са единични случаите на менингит и той обикновено е вирусен. Така че противоменингитната ваксина не профилактира точно него. Затова може би това е едно презастраховане, което на моменти трябва точно да се прецизира. В заключение, какво ще посъветвате родителите? Наистина това е една много обсъждана тема. Стига се дори до там за и против ваксините. Какво е вашето мнение и как бихме могли да успокоим родителите? Наистина много се притесняват в момента, когато по време на детската консултация трябва да се поставя ваксина на детето. Категорично, ако спора се постави за и против ваксините,
Аз съм за ваксините, тъй като те спестяват много неприятности, много тежки боледувания на децата. Фактически вакцинираните деца са здрави, те се обучават добре и продължително, а не отсъстват дълго време от училище. Водят активен социален живот и спортуват пълноценно. Така че определено децата би следвало да бъдат вакцинирани, ако нямат противопоказания за това. Дискусията се води от доста дълго време за и против имунизациите. Естествено, всеки родител има правото на собствен избор. Но бих апелирала, нека той не го прави вместо своето дете в един дългосрочен план. Много ви благодаря, доктор Иванова, за това участие. Надявам се и друг път да бъдете гост в телевизия СКАТ и на предаването Биберон. По други теми, разбира се, свързани с здравето и отглеждането на нашите деца. Аз съм Мария Цветкова. С вас ще се видим следващата събота точно в 14 часа, когато отново ще подготвим за вас интересни и полезни теми, както за вас, така и за отглеждането на вашите бебета.